Любовта към себе си не е да си направиш вана с пяна, свещи, готино място и да си почиваш. Поне не е само това и това е само един много повърхностен прочит на истинската любов към нас сами. Истинската обич започва от нещо много по-трудно. От готовността да виждаш себе си реално. Не само хубавите си качества, но и онези части, които ти е трудно да приемаш. Не само успехите си, но и грешките, провалите и моментите, в които не си постъпил по най-добрия начин. Да се обичаш не означава винаги да се чувстваш добре със себе си. Означава да можеш да забележиш болката си, без да я отричаш. Да си напомниш, че трудностите и грешките са част от човешкия живот. И да се отнесеш към себе си със същата доброта, с която би се отнесъл към човек, когото обичаш. Забелязвате ли? Никъде не се казва, че трябва постоянно да се чувстваме добре и да сме супер позитивни. В терапията често срещам хора, които лесно могат да кажат: "О, аз много се обичам", но след една дори малка грешка се обвиняват и наказват и критикуват с часове и дни. Истинската любов към нас звучи по-скоро последния начин. Окей, направих грешка, боли ме, ще поема отговорност за последствията, но няма да се унищожавам заради това. Това е да бъдеш честен със себе си, без да бъдеш жесток. Да признаеш какво се е случило и едновременно с това да останеш на своя страна. Защото истинската любов към нас, така нареченият self-love, е точно това. Честност и доброта едновременно. Ако това, което говоря, ти допада, то последвай ме, за да можеш да виждаш още подобно съдържание от мен и за да ме подкрепиш в моя път към развитие. Благодаря, че изгледа това видео до край. Аз съм Даниела от Higher Self. До скоро!